искам да направя оговорката, че няма да разглеждаме нещата от позиция на религиозността, защото в годините ние знаеме как религията се е променяла. Изключително при създаването и след това винаги в голяма част от религията има разделяне. Разделянето идва от позиция на това, че винаги има различни възгледи. Аз не искам да се разделям с никой, по-скоро искам да обедина. Днес искам да ви дам една по-различна гледна точка от това да не се разделяме, а да се обединяваме. Какво имам предвид? Имам предвид това, че разбира се, може да си вземем от всяка една религия хубавите неща. Тоест, че разгледаме днеска тези закони, какво може да си вземеме хубаво от тези закони, как може да ги приложиме така, че ние да дигнем нивото, ние да станем по-добри. Това ще е идеята, която искам да направя днеска. В никакъв случай не искам да тълкувам законите, не искам да смесвам религиите, не искам да насаждам някаква омраза, примерно, или да се направя на голям разбирач. Не, аз изучавам както Библията, така и другите религии, т.е. християнството, другите религии. Истината е, че написах текста 10-те заповеди от библейския текст, като започваме с 10-те Божи заповеди, който Моисей на планината Синай е свалил, така да се каже, от тази сила божествена, която еврейския народ, който е бил освободен от египетско робство, е имал нужда. Точно за това и започвам с принципа, в който дали са актуални тези закони. При всички положения там има много истина. Те са актуални на времето тогава, когато са свалени, са били актуални за хората в състоянието, в което са се намирали и са били много важни за тях да ги изпълняват. Защото е нямало тази основа. Нямало основата хората на какво да стъпят, за да могат да почнат да качват нивата. Точно за това в последствие започват тези закони да се обобщават, да се обединяват. Една част от тези религии, които са възникнали в последствие, са се разделили на клонове, които са обединили някои от законите, особено първите три в един. Католицизм е примерно обединил тези три закона, първите в един. И е много, много интересно аз искам да минем в друга посока. Казах ви, че няма да говорим за религия. Но това как може примерно Христос да е хем син Божий, хем син човечески. Това е нещото, което човека по принцип не може да разбере, как може в едно тяло да се съвместяват две личности. Това нещо историята и ние го познаваме с нашия всемирен учител Бейн Садуно, който преди да получи това име Бейн Садуно е бил Петър Дънов. Последствие, т.е. много-много пък преди това, историята познава Буда, който е получил титла, нали, това е Буда, просветен. Ние знаем, че се е казвал Гаутама, но идва един момент, в който човек, когато расте, получавайки просветлението, и ние говорим тук за синове човечески, които са достигнали до едно ниво на осъзнаване, за да може да минат свръх познанието, така да се каже. Окей, значи, ще внимавам много какво днеска ще говоря, защото виждате какво се случва, веднага ще ме спрат. Затова директно, ето, да, всичко е наред. Директно към нещата, които ще са ни от полза. Ясно е, че това, което са направили тези енергии са дошли със специална мисия, за да може да ни предоставят знанието. Тоест, дали са актуални законите, на времето е ясно, че те са били актуални. Те работят и до ден днешен, защото
Ако ние изпълняваме тези закони, знаете, че еврейският народ е станал така успешен благодарение на това, че спазва тези 10 закона. Обаче тук искам да направя едно малко разграничение. Това много ми е интересно. Аз докато изучавах Библията, се натъкнах на това нещо. Изключително интересно. Искам да ви го пресъздам. Докато 10 закона на Моисей, Божите заповеди, работят на ниво забрани. Аз даже може сега набързичко да ги прочета. Първия е да нямаш други богове, освен мен. Втория закон, не си прави кумири и никакво изображение. Набързичко ги казвам, защото тези 10 закона, реално погледнато, това, което си правих като изучаване на Библията, работят на забраната, а не на последствие. Искам да ви разгледам и тези 9 блаженства, които в последствие Исус дава на света. Те пък работят за това да програмират човека и да стане възпитанието на човека. Искам да ги разгледам по-отделно тези неща, за да може да стане ясно защо са били първо 10-те закона. Защото те работят на ниво инстинкти, на ниво подчинение. И изключително важно, защото в началото, докато се създава идеята човек да знае какво да прави, той трябва да стъпи на някаква основа. Тоест, тя трябва да има някакво подчинение. И ние много често това подчинение искаме от нашите деца. Точно тези закони в началото, които са дадени, са били за това, че ако не ги спазваш, реално погледнато ще бъдеш наказан. По същия начин ние реагираме към нашите деца. Ако те не спазват нашите закони, които ние даваме, ние сме боговете, тогава ние ги наказваме. И по-натам ще видите как много интересно става, че няма смисъл да наказваме някой човек, ако той се променя. Това е изключително важно да се разбере. Наказанието идва за хора, които не се променят, които правят едно и също нещо, и наказанието идва за това да може да ги промени. То е като един вид възпитание. Но ние всичките знаем, че това е слабо възпитание. Когато се подходи и се работи към децата с наказание, това е слабо възпитание. Което означава, че трябва да има друг метод. И този друг метод, когато идва Исус, дава възможността на хората да разберат повече, т.е. стъпили на основа, вече да надградят. Какво означава това? Има едни 9 блаженства, евангелски блаженства. Тези блаженства, след малко за тях, искам само да ви прочета законите. Ние всички ги знаем, но да си ги припомним. Ще мина на блаженствата, които са изключително интересни, защото те всъщност програмират човек. Програмират го да не направи тези неща, които ако ги направи, ще бъдат наказани от законите, които важат в началото, нали, първите закони на Моисей. Точно за това, породени от страх, разбира се. Тоест, не прави дадено нещо, породено от страх, защото ще те накажа. Така работят първите 10 закона и те са наистина за хора, които ако ги спазват и са много стриктни и подредени, те наистина стават изключително успешни. Обаче, ако не ги спазват и минават покрай законите, тогава, разбира се, не се наказват със смърт, защото ако не се спазват заповеди, които са с убийството, тогава се появява наказанието смърт. Ако те минават между капките, както се казва, техният живот остава, но натрупва тази кармичност, която в преражданията се случва, която и голяма част от религиите, въпреки че християнството отрича тези прераждания. Всички голяма част от другите религии
поддържа тази теза, че има това прераждане и че се наследяват нещата на душата и тази опитност трябва да бъде изчистена. Така че, много интересно, и след малко ще ви дам един друг много готин прочит. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог. Така. Четвъртата заповед е: помни съботния ден, за да го светиш. Петата: почитай баща си и майка си. Шестата: не убивай. Седмата: не прелюбодействай. Осмата: не кради. Деветата: не лъжи свидетелствувай против ближния си. И десетата: не пожелавай нищо, което е на ближния ти. Много интересна съпоставка, веднага давам и блаженствата. Пак казвам, че реално погледнато Божиите заповеди за това да спрат човек да убива, да краде, защото на времето, когато са ставали тези неща, наистина ние няма как да сме свидетели на това нещо, но наистина е трябвало да се сложи някаква основа, за да може човек да спре наистина да прави тези неща, да спре да убива, да спре да прелюбодейства, да спре да краде, защото най-вероятно това са били много естествени неща в човечеството. Слава Богу, естествено, тези неща като политика са заложени в голяма част от държавите, даже почти всички демократични държави, които създават политиките си на база и религиозността, която влиза с това тези закони да влязнат в съдебната система, ако искате, за да може да има закони, които ще накажат тези, които не са окей в това да ги спазват. И другото, което е много интересно, е, че тези всички закони, първите, да кажем, които са за наказанието, работят на инстинктите на човека. Тоест, те са за наказанието, за подчинението и инстинктите. Което, ако споменах, че ние така възпитаваме децата си или ги възпитавахме до вчера. Днешния ден е хубаво да минем в схемата, в която не ги наказваме с възпитание, т.е. с възпитанието да е бой или ще те накаже, или тогава да ги травмираме, което споменах много пъти, съм го споменал, защото ние травмираме непрекъснато нашите родители, а пък те ни травмират нас. И това е точно този принцип на закона, в който има наказание. Т.е. ако имаш осъждане, ако осъждаш някой, това означава, че ти го наказваш. Което означава, че работи първия закон. Тоест, не първия закон, а ние сме в закона, обаче вече, когато осъждаме и наказваме, ние влизаме в ролята на богове. Защото написано в тези първи заповеди да не си по-голям от Бога един вид, а ти да си изпълнителя. Тоест, само изпълнител и нищо друго. Което означава, само помислете, че като стъпиме ние, буквално като се родиме на тази планета, на нашата планета Земя, ние сме вече в грях. Защо? Ами, вземете само един от първите закони, не убивай. Ами, според мен, то не е указано какво да не убиваш, защото ако едно дете откъсне едно цвете от Земята долу, то буквално се получава убийство. Ако ти неволно настъпиш животинче, мравка или нещо, което е с възможност да се движи и го убиеш, то ти ставаш убиец. Което означава, че ние автоматично нарушаваме този закон. Същото е и с другите неща. Не кради. Ами, помислете само малките деца. Важи ли закона за малките деца? Те непрекъснато взимат други неща. Ще кажете, ама те не осъзнават какво правят. Еми да, то и ние не осъзнаваме, когато се раждаме, когато тъпчеме и късаме, унищожаваме. Обаче то се случва. Което означава, че трябва да има система, в която ние да се възпитаваме. Тоест, да има нещо повече от тези закони, които ни казват как ще бъдем наказани. Защото, даже ако погледнем и един закон, който е почитай баща си и майка си, реално погледнато, даже аз ги разглеждах тези
10 закона от страната на огледалата. И пак за закона за почитай майка си и баща си. Хубаво ти ги уважаваш за това, че си дошъл на планетата Земя, почиташ ги. Обаче в същото време трябва и е хубаво да се противопоставиш на тях, за да може да счупиш принципа и да изчистиш това, което носиш по родова линия от поколения. Значи, в един прекрасен момент ти хем ги уважаваш и ги почиташ и в същото време трябва да си противопоставиш, за да може да излезнеш от схемата. И в един прекрасен момент се ражда един, който го прави. Същото, ако погледнем принципа на огледалото, на тези закони, е не убивай. Дали не е добре да се разглежда като убий звяра в себе си? Всъщност, дали системата е точно, че трябва да убиеме звяра в себе си? Ако погледнем огледалата или да се противопоставим на майка си и на баща ни, като схема, която е травмирала нас и ние сме травмирали тях, и дали не е по-добрия вариант да минем в схемата на прошката, на осъзнаването, за да може да убиеме звяра в себе си и да разчупиме това предаване на поколенията на тези негативности, които до ден днешен са изпъквали в голяма част от родовете. Така, Янко пише, с растенията не е убийство, но Вселената пак разбира дали е умишлено или не. Дали е букет, да разпространиш красотата и е смачкани с крака. Аз няма да влизам в подробности, защото тук може наистина такава полемика да стане. Затова ще остана с това вашите разсъждения, да си правите вашите разсъждения. Ти пишеш, да, Вселената разбира кога е умишлено или не. Така е, даже ако ме питаш мене, природата и тревата се чувства добре, когато с боси крака я тъпкаме, оваваме се нарича този процес. Това е приятно и е доказано. Но не е приятно, когато я режеме с остри предмети, нали, с остри обувки и я тъпчеме, тогава я унищожаваме. Но когато я мачкам и я оваваме с боси крака, наистина, тогава имаме изключителна връзка с природата. Връщаме се пак на законите. Благодаря ти за това, което пишеш. Днеска се съгласявам с всички. Просто искам да ви дам една друга гледна точка. Така, не кради. Ние непрекъснато крадеме в нашето време, в което живееме. Защото когато искаме да станем добри в дадена област, дали не е добър вариант ние да отидем и да вземеме този опит, който примерно на времето Чирака, от калфата Чирака майстора са взимали. Това ще кажете обучение, ама днешно време голяма част от хората всъщност отиват и казват, аз ще си го открадна това нещо от тебе, ще го взема, защото ти не ме обучаваш на него. И тогава, ако искаме да станем по-добри, ние се превръщаме в крадци. Нали? Дали? Само помислете. Така че, един по-различен поглед от това на деветия не лъжи свидетелство против ближния си, огледалото, ако го погледнем, е точно да кажеш към ближния си едни хубави, приятни думи. Т.е. да го дигнеш в нивото на това да му покажеш хубавите черти. Т.е. да му кажеш добри думи. Десетата е не пожелавай нищо, което е на ближния. Всъщност, аз разбирам огледалото, че е хубаво да му пожелаеш точно тези неща, които искаш на теб да ти се случи. Т.е. да му пожелаеш да му върви на него в живота. За занаята се краде, да. Виждаш ли, ние по тази логика сме си директно в грях. Какво става с тези закони? Ако ние не ги спазваме, ние директно сме в грях. Какво е греха?
Грехът е да пропуснеш целта, която Твореца, която Бог ти е предоставил, така че да видиш пътя, така че да се добереш по-близо до истината. Тоест да качиш нивото. Така че тази цел ние всъщност пропускаме. Затова мога да кажа, че първите закони работят на това ние да определим и да видим колко сме грешни. Това е все едно като да отидем с проблем, който имаме и да ни направят рентгенова снимка. Тоест, на база първите закони, тоест на база на тези 10 закони, ние разбираме всъщност къде сме грешни, колко сме грешни и как може да направим така, че да се погледнем всъщност къде се намираме. За мен тези 10 закона работят точно за това нещо. Все едно си правим рентгенова снимка и виждаме кой от тези всички закони ние не спазваме, къде всъщност грешиме, какъв грях имаме, къде пропускаме целта, която творческите енергии ни предоставят като път, за да може да се срещнем с тях и да дигнем нивото. И тук сега идва следващото нещо, което е изключително ми беше интересно, докато изучавах всичките процеси, тези законите на Исус Христос, те не са закони, те са евангелски блаженства. Той ги казва като проповед на една от планините, забравих името как беше, може да го намерите, който от вас е по-любопитен. Но интересното за блаженствата, аз сега ще ви ги прочета пак набързичко, защото една част от вас най-вероятно не са ги чували. Блаженни са бедните духом, защото тяхно е царството. Божие е Господно ли там? Е царството на небето. Извинявам се. Блаженни бедните духом, защото тяхно е царството небесно. Тук е много интересно, защото голяма част от хората не разбират. Това е написано, че бедни са духом тези, които, аз така го разбрах, ще дам моята гледна точка, които ще го представя последния начин. Духът се проявява в тялото, идеята на духът, който е нематериален, се проявява в тялото чрез душата, защото душата е материална. И светлината на духа, проявявайки се в тялото, всъщност стопера да не се прояви в тялото изключително е душата. Тоест, ако душата се привържи изключително много към материята, това означава, че духът и той влиза и проявява и се проявява в материята и тогава няма връзка обратна към божествените енергии. Обаче, ако душата остане чиста с разума, който имаме, упражнението, което ви давах за връзката с душата, с връзката на елементите, тогава ние запазваме духа чист. Тоест да не се свържи изключително много с материята. Ето това си има в предвид, когато се казва са бедни духом, защото ти разчиташ не на егото и на това, че можеш да постигнеш нещата в живота, а разчиташ на това, че има над тебе една сила божествена, духът да остане чист и ти се оповаваш на нея. И когато го направиш с това, с идеята и с разбирането, че всъщност ти не си по-велик от тези енергии, на тези хора се казва, че са бедните духом. И когато останат в тази бедност, да не се вкопчиш в материята, да остане духът чист, тогава реално погледнато твое царството небесно. Това малко напомни на това нападналите ангели, които най-вероятно духът е до такава степен слязал и се привлякал от материята, че те са получили тази възможност да слезнат в човешки тела. И ние като човеци, аз така го разбирам, е хубаво да разбереме и да спреме
това влизане на духът в материята, чрез душата, а да държиме душата на високо ниво, нематериално, да може да остане чист духа и да имаме обратен път. Тоест да виждаме божествените енергии. Тези, които не могат да го видят, естествено, изключително много влизат в материалното. Така, второто е блажени плачещите, защото те ще се утешат. Плачещи е много, това е много интересно, защото тук е свързано с прошката. Защото когато ти прощаваш, нали, свързайки плачането е свързано на чистене на душата, това е принцип, в който прощавайки ти оставаш духа чист, душата ти се чисти и така не позволяваш на духа да се опетни. Душата да бъде чиста е мисията, според мен, на човеците, стига да могат да я разберат. Уникално. Аз не знам всеки един от вас, който иска да влезне, разбира и да изучава тези процеси, го приветствам, нали? Защото са наистина много интересни. Мой пише. Здравейте, благодаря за прекрасната тема. И аз ти благодаря. Интересно ми е дали когато нарушим заповед в предишен живот, в следващия живот го отработваме. Аз съм сигурен в това нещо, че няма как ти да не си получиш заслуженото, защото спазвайки и записвайки се, то знаете в Акаша, на подсъзнателно ниво абсолютно всички наши действия са записани. Рано или късно това нещо ние ще си го отработим. И тук се сещам да ти кажа, че много често ни се дават възможности да отработим тези неща, когато някой човек ни обиди. В този случай, когато някой човек ни обиди, влизаме в блаженствата и в идеята на Исусовото учение, което ни казва как да се възпитаваме. Когато ни обиди някой, е хубаво да го приемеме това нещо, защото това оскърбление към нас е част от това плащане, което ние сме направили назад, като нечисто действие. Защото ако ние не го приемеме, т.е. да ни заболи отвътре, така или иначе то ни боли, но ако ние го приемаме, това означава, че приемаме, че сме платили тази наша дейност, която сме направили назад във времето. И всъщност защо трябва да го да благодариме, защото така го плащаме. Ако не благодарим и не го разбереме, това означава, че ние ще страдаме по-сериозно, много по-сериозно. Болката дали ще е по този начин или по друг начин, ние ще я платим. Душата ни не се интересува колко страдаме, тя иска опитността, тя иска да запазиме чистотата. Тоест, идеята ни е да остане духа чист, душата ни да е чиста и да се свърже по-малко с материята. Обаче, има много сили и енергии, които правят така, че да желания, удоволствия, ние да се излъжим и да влезнем в тази схема. Ако запазим душата си чиста, като на дете ли? Ами да, обаче е много трудно. Точно за това и Исус го казва, нали, че душата на децата са чисти. Душите на децата са чисти и от тях трябва да се учиме. Добре, продължавам. Блаженни кротките, защото те ще насладят земята. Това е интересно. Блаженство, третото, е едно от най-силните.
Какво означава това? Ако ние сме смирени, това ражда кроткост. И съответно себепознание. Защото кроткостта ражда себепознанието. А това директно обръща вярата на човека към Бога, към божествените енергии. Ето ви е формулата. Тоест, само с ето това изречение ние превъзпитаваме абсолютно всичко в нас, за да не стигнем до това да бъдем наказвани от каквито и да е закони. Точно за това пише блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Нали разбирате, че на планетата Земя като живо същество не трябват някакви агресивни енергии, които да унищожават природата, а всъщност им трябват, трябват кротки. А кроткостта се ражда от смирението. Тоест, ние първо трябва да се смириме, за да се роди това да сме кротки, което включва в себе си самопознанието, за да може да обърнем волята, да търсиме кое е по-силно от нас. Това са тези енергии, които ни обслужват. Т.е. как мога да качиме и да видиме божествените енергии. А това може да стане само с тази активност, целеустременост, с чистото сърце, с нравственост и с това да бъдем честни, открити към хората и към всички процеси. Тоест, ако ние сме честни и открити, ако сме честни и открити, търсих думата, тя някъде си я бях записал, това означава, че сърцето ни е чисто. И точно за това днеска аз исках накрая да направя едно медитативно упражнение, което за изчистване на сърцето ни от такива привързаности. Да. И всъщност това ще го направя. Аз съм направил линк отдолу в събитието и в ивента. Вижте го. Понеже голяма част от хората, една част от хората ме питаха как може да дадеме обмяна на енергия. Аз тези лайфове ги правя безплатно, обаче сега намерих начина, който да го дам към хората. В този линк в сайта съм направил тази медитация платена. Тя струва 10 лева. Всеки от вас, който иска, може по този начин да даде обмяната и да направи тази медитация за изчистване на сърцето от тези привързаности. Много интересна медитацията. Има една форма на регистрация. Пишете. Аз ще ви пратя после, там има възможност за плащане и ще ви пратя да си я пуснете, да си я направите. Това е един начин, който избрах да направя тази медитация. Ако ние не сме чисти, нравствени сърцето ни, ние не можем да намерим пътя към мозъка, да изчистим и него, за да не сме под влияние на желанията и тогава няма да мога да постигнем смиреността, кроткостта, за да може да открием божествените енергии и пътя, да може да разберем повече как може да видим творческите енергии, божествените енергии. Ние може да ги видим, когато сърцето ни е чисто. Само хората, които имат чисти сърца, теоретично нали всички го знаем, но принцип и формулата как да го постигнем, никой не е казвал нали, по този начин, който аз съм си правил труда, за да изследвам процесите. Това е чистотата на сърцето. Така. Ето я шестата блаженна. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Смисъл на това е да сме искрени и честни един към друг. Само хората, които са искрени и честни, само те могат да видят Бога. Хората, които виждат божествените енергии, наистина в себе си носят тази чистота на сърцето, което не е замърсено от лъжи, измами, скрити неща, а е искрено и честно.
Това е формулата. Така, седмото е блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Тук е много интересно не да останеш просто мирен, а ако има процес, в който ти можеш да умиротвориш, тогава е написано и е казано, че ти се превръщаш в син Божий по благодат. Т.е. сина Божий в случая е описано, нали, Христос, който идва да откупи нашите грехове, а всички тези, които умиротворяват процесите около себе си, се превръщат в синове Божии по благодат. Преминаваме на осмото блаженство. Блаженни изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Тези, които търсят правдата, истината, любовта, нагоре, всъщност ще се доберат също до тази истина и затова пише, че Царството Небесно е тяхно. Деветото блаженство, което като проповед Исус Христос казва е: блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно каква идея лоша дума заради мене. Радвайте си, се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Изключително много работи за принципа за това как да се възпита човека, какви да са, какви качества да развие, каква активност да развие в търсене на божествените енергии, за да може да открие истината. Истината за себе си, както споменах за мене, и това беше изключително приятно, когато го разбрах, защото вибрираше на моята вибрация. И едно от най-силните изречения като започнах беше, че ако човек се променя, т.е. ти не е добре да го наказваш. Същото важи за наказанията, които правим към нашите деца. Ако виждаме, че децата се променят в позитивно отношение, в това да изграждат добродетели в себе си, не е необходимо да ги наказваме. Защото ако ги наказваме, тогава минаваме в този принцип на заповедите, които работят на инстинктите, на ниво инстинкти, но така ние не ги възпитаваме. Затова по-добрият вариант е да използваме принципите на блаженствата, за да може да ги подкамваме да станат по-добри човеци. Без това наказание, око за око, зъб за зъб. Нали? Мисля, че това е вече старата енергия. Така. Тук е много, много интересно, съм си написал нали, за това изпитанието на душата, колко е свързано с притежанията. Това, което ви казах, заблажени са тези нищите по духом, е смисъла на душата, колко е свързано с притежанието на материални предмети. И веднага въпрос към вас, може да го напишете отдолу. Колко от вашите вещи ви притежават? Колко здраво вещите държат вашата душа? Помислете над това нещо. Така ще дадете отговор, тая рентгенова снимка, която ви казах, къде се намираме в пространството. Имаме ли вещи, които не може да оставим? Имаме ли такава привързаност към вещите, която не може да пуснем и ние са да ни толкова любими, че всякъде винаги искаме да сме с тях и да си ги носим. Тоест, my precious, сещате се. Това, ако се случи, това означава, че духът влиза надълбоко в материята, което не бива да става, защото ще загуби връзка с Божественото. Което означава, че душата вече не е при нас. Много често замервам с радиестезията, че човек не е свързан с душата си, а несвързаността с душата си е само в принципите, когато тя е свързана с някакви материални блага. Някакви неща, които всъщност тези неща притежават душата. Затова помислете, има ли вещи,
които ви притежават. А ако има такива вещи, отскубнете се от тези вещи, не ги носете. Направете така, че да се свържете вие с душата, защото тогава ще си освободите пътя към божествените енергии. Бъдете искрени, честни, което ще освободи и ще изчисти вашето сърце. Ето ви го пъти. Тогава вие ще видите тези енергии. Прочитайте така, защото регресивните състояния, които правя, много често голяма част от хората идват, докато се отпускат и се отпускаме, те не могат да видят нещата, които подсъзнанието, душата, духът, божествените енергии им показват. Точно защото са свързани изключително много с материални вещи и неща. Той е като една мрежа, като една решетка, в която ние буквално не можем да видим абсолютно нищо. Това нещо може да стане само когато се освободиме. Когато вещите вече не притежават душата. Когато се свържиме с душата, когато върнаме собствеността на душата си. Когато върнаме собствеността на душата си, тогава това означава, че ние не притежаваме, т.е. не сме вкопчени в тези вещи. Тогава имаме по-голям шанс духът ни да е чистотата, да се свържеме с него и да видим божествените енергии. Искреност, чистота, честност. Така. Блаженствата са свързани с прошката, с миротворчеството, с искреността и с единството на душата. Докато 10-те заповеди, Моисеевите, са свързани с справедливостта, с наказанието, с отмъщението, с осъждането. Тоест, с това да не правиме нещата. Тоест, 10-те заповеди са това какво да не правиме, а блаженството и принципът е с това какво да правиме, за да може да достигнем до нивото. Дали не е по-добрия вариант? Аз знам, че едното и другото са актуални и в днешно време, в което човек трябва да тръгне от някъде. Аз съм го казал и преди, йога го казал също, че играта човечество има над 8 милиона прираждания. Когато една душа дойде и няма опитност в тази игра, тя отива примерно в държави, където изключително бедно се живее и на много ниско ниво започва своята опитност. Аз лично в Индия съм виждал как тези хора там, така ги наричат, untouchable се наричат, които буквално ги хранят. Те даже не отиват да си вземат и храна. Те знаят. Те даже не знаят откъде се случва храната. Нали? Такова е нивото. Представете си. Но това е една опитност. И в последствие човек започва с разума, с осъзнаването си, да иска да дигне и да мине в по-горни нива. Мони пише, аз имам любими вещи от приятни хора, и ги нося с мен. Защото се свързваш с желанието да изпитваш приятни емоции. Ако е така, си го признай и направи така, че да си генератора на вътрешната емоция, хубавата вътрешна емоция. И ако искаш да дигнеш още повече нивото, защото ти си на високо ниво, е дали да не се освободиш от всички приятни неща, които носиш и които асоциация се свързваш и наблюдай какво се случва с тебе. Какви енергии ще попаднат? Ако попаднат малко по-агресивни енергии, не им се сърди, това е само защото имаш да чистиш нещо. Тоест, това е по-добрият вариант, от който последствие да страдаш по някакъв друг начин. Защото Вселената, босовете, духовните водачи, нашия висш аз до такава степен ни подрежда страданието с цел да ни го облегчи. Тоест, защо? Ами защото смисълът е да сме радостни в живота, а не да страдаме. Ама ние така или иначе сме си направили тая схема игра от стари минали животи,
Даже сме наследили такива от нашите родители. Затова тези закони, които преди малко ги разгледах, нали, са точно един вид да се противопоставяме към това възпитание, което са ни дали, да сме благодарни, но да се противопоставим и да се опълчиме, защото ние трябва да бъдем активни, да откриваме творческите енергии сами, а не да бъдем капсуловани, някой да ни казва как да се случват нещата. Много ни благодаря, ще го направя. Надявам се. Аз знам, че ти си много изпълнител. Ха. Така. Едно изречение съм си записал, което е изключително интересно и хубаво, е за откриването на любовта. Ако даже един човек не люби, аз не казвам думата съсо, защото ми казах, че тя намалява вибрацията по принцип. А ако не любиме даже един човек, ако не изпитваме любов даже към един човек в този живот, това означава, че ние не притежаваме чистата, безусловна любов. Така че, виждате ли колко е чисто и искрено това нещо. Хубаво е да разбереме, че всеки един човек, който наблюдаваме, това е наше огледало и той се подрежда при нас с една единствена цел, ние да станем по-добри и да отработиме неща, които са дълбоко вътре в нас. В нашето подсъзнание. Нещо, което сме назад във времето страдали, изпитвали или ние сме потискали другите хора и сега ни се връща много често при нас. Прочета и за 7-те Ноеви заповеди, то ще ви е изключително интересно. Една част от тях ги знаете, защото са много интересни на база това, което казах от Моисеевите, първата, втората Исусовата, която е за възпитанието, която работи на възпитанието на по-друго ниво, и Ноевите заповеди, което е, те пък са за забрана. Първия е забрана за идолопоклонничество. Нали, разбирате, че реално погледнато те са взети от първите, които са Моисеевите. Забрана за идолопоклонничество, т.е. за кумири, и то е преклонение и почитание на образ или на художествена скулптура или идея. Точно тук искам да се върна към първите заповеди. Ние знаем, че навсякъде около нас има икони, навсякъде около нас има, се продават ангелчета. Но много интересно, когато се докоснах до този текст, в който се пишеше, че, нали, заповедта не е да накажат човека с смърт. Той така или иначе ще е наказан по тези закони, когато изгражда кумири, когато прави икони, защото в заповедта пише да не се изграждат такива кумири и икони, и изображения и образи, ще бъде наказан по други закони. Тоест един вид, в този смисъл, човек не трябва още да прави и да не се занимава с търговия, с неща, които са свързани с божествени фигури. В тази връзка, нали, разбирате, че християнството е около 2 милиарда човека. Обаче има хиндуизъм. Той пък е 1,5 милиарда. Там има съвсем други изображения. Там съвсем други богове. Хората, които живеят там, проявят и виждат в главици съвсем други енергии. На времето хората, включително и на нашата географска ширина, траките, вие знаете, че 64 племена, траки и прабългари, са живеели заедно, но траките са имали управници, т.е. шамани. Вожда на племето е бил шаман. И то най-големия шаман. То, който вижда най-много и най-много вижда звездите, предсказва и вижда какво ще случи. Така че при затварянето на очите тези древни хора са виждали божества. Те са виждали изображения. Тангра, някакви други енергии. В Индия са виждали едни божества. Както
споменах в началото, Сай Баба по същия начин. Сай Баба с прераждания, с инкарнации различни, пише, че преди това е бил Кришна. За Буда също. Мисъл, има много различни изображения, които в различните географски ширини се появяват по различен начин. Така че сами преценете за всичките тези неща, които говорим. Русина пише, кои хора успяват да запазят детската чистота? Те по-напреднали души ли са или не? Ако успеят да направят тази чистота, това означава, че не се свързват толкова с материята. Това, което споменах за чистата душа. Защото ако няма ги тези желания, ако се устремиш към духа, към запазването на чистотата на духа, тогава означава, че посоката ти е към светлината. Защото всички светлинни работници на планетата Земя са точно това нещо. Духът да не се прояви в тялото чрез материята, а душата е посредника, защото тя е материална. Много интересно това, което осъзнах, но определено ако душата се запази чиста, те са по-близо до божествените енергии, така ще го отговоря. Защото те не са по-напреднали. Няма по-напреднали, по-малко напреднали, защото божествената искра, душите са константа в всемира, в който живеем. Те затова са и безсмъртни. Натрупват само различни опитности. Няма по и най, а има различна опитност. Затова е много важно да разбере в пространството, в което живеем, в тази ширина на космоса, в тази вибрация, различните тези вибрации и тази опитност, която натрупва душата, е просто различна и има възможност да се подведе под различен вид енергии. Ако остане чистотата на душата, свързана с божествената искра, с духа, тогава тя е чиста. Тогава тя е по-детски чиста. Аз вярвам, че всеки един може да го направи това нещо, което не го прави по-напредно, а го прави по-различна опитност. Да довърша за ноевите, забрана за богохулство, за обида. Третото е забрана за забрана на убийството. И там е написано акт на отнемане на живота на живо същество, човек, животно или растение. Вижте колко интересно в последствие. Четвърти е забрана на кражбата, на собственост или имущество, забрана на определени сексуални връзки, определени, защото в Моисеевия пишеше на прелюбодействие. Шести е забрана на яденето на месо, взето от животно, което е било живо. Няма да го коментирам това нещо. И седмия, те са седемте нови закона, е задължението да се основат справедливи съдилища, което е залегнало и в нашия модерен свят. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи. Чао!